Доброто на всички, едно бързо уключване. Естествено бързо. Така. Някои хора, за да оправдаят собственото си непокорство, бунтовност и криво разбиране на библейски принципи, които са ясни, но не е на тяхната плът, казват, че човек е нарцис, когато те аргументират, контраргументират и правят всякакъв вид маймунджалък и той мълчи. Нарцисите са хора, които вземат власт над вас по един много прост начин. Те идват и ви обвиняват за нещо, което сте направили, като го изкарват повече, отколкото сте го направили. Вие тръгвате да им се обяснявате и да им обяснявате и всякакви такива работи, само и само те да признаят, да се съгласят, да докажат, че то не е чак тъй. От една страна сте възмутени, от друга страна се чуете, ма как така стана, че почвате да съмнявате дали не е тъй. Това е разтегливо понятие. И когато дойде време те да ви оправдаят, вие вече сте зависими от тях. Защо сте зависими от тях? Защо сте чакали те да ви оправдаят? Защо сте зависими от тях? Защото другия път те може да променят решението си, да кажат, а знаеш какво? Аз миналия път те оправдах, ама сега се оказа, че той грехът е бил по-голям от той. Ми сега ще стоиш, ще чакаш още. Това е нарцис да вземе власт над тебе. Има много хора, които са изследвали нарцистичните начин на поведение, аз ще ви го опростя. Идва, пробожда ви с обвинение, с преувеличена вина за нещо, което сте направили, и вие почвате да кървите. И тъй като обикновено нарциса не е чуж човек, а някой, когото обичате, на когото се доверяете, вие отидете при него и му казвате, ти има прободи, време е тази рана се залепи, защото аз кървя. Той ти казва, няма такова нещо, което да кървиш. Ти си отговорен само за собствените си действия и глупости. Па дори и да съм те пробол, това е, защото ти си се грешил по този начин и си го заслужаваш. И ти кажеш, аз не съм съгрешил по този начин. Тя ти казват, щом аз ти казвам те. Виждате ли къде е контрола? Нарцисът е някой, който иска да играе ролята на кого в живота ви? На Бога. Който определя кога ти си грешен, кога ти си праведен, кога ще ти прости, за какви условия ще ти прости. Бог принципно не прави така. Но тъй като нарциса иска да копира Бога, имаме подобни характеристики. Само че при нарциса всичкото е обърнато към неговата личност, за да може той чрез чуждото страдание да възвеличи себе си и да се чувства някой, защото ако не ти прости, ако не залепи раната, дето е сложил, ви кървите, вие сте в лошо положение и затова ходите постоянно да го търсите. След пробуждане от нарцис ти се чувстваш неправдан и искаш да възстановиш пробуждането, да възстановиш здравото си състояние, като го молиш най-очетиво той да спре да прави това нещо. Само че той няма да спре. Защото за него твоята кръв е източника на живот. Какво трябва да направиш, ако си прободен от нарцис? Да идиш при Бога, да се покаеш, че въобще си позволил човек да определя га си грешен или не си, защото той няма в случай загрижен за тебе. Загрижеността му е за него. Неговата праведност, неговите. Дори може да е много набожен човек. Той те е чул от Бога откровение, те изобличава и ти казва работи. Всички тия лъжепророчици са нарциси. Нарциси, които заемат ролята на Бог в живота на
дадения човек. Вие не трябва, аз не трябва, ние не трябва да позволяваме да станем роби на човеци. Защо? Както казва апостол Павел, ние сме с цена купени. Няма да станем роби на човеци, на тези правила, дали съобразваме, дали няма съобразваме. Ще паза ли съботата, няма ли да паза съботата. И много, много други такива неща, които дори да са добри, когато бъдат предложени по това плътския начин, са робство. Така, и трябва да идете при Бога, да се покаяте от това, че въобще си позволи някой човек да контролира над вас, да почнете да го хвалите. И ако той човек, който ви е пробол, по някакъв начин заслужава възмездие, има един стих в Библията, който казва: не си отмъщавайте, възлюбени, прощавайте и т.н. Прощаваш му на човека, неизвестно за кого го е направил, Бог има грижа да се оправи с него. Просто предавайте този човек в ръцете на Бога, както направи нашия Господ Исус Христос. Той предаде делото си на този, който се ли справедливо. Защо? Защото Бог е свидетел на вътрешните ви мисли, вашите борби, страхове, падения, на вашите покаяния и всички тия неща. Докато нарциса, колкото да му обясняваш, той ти казва: не, това не е вярно, ти лъжиш, ти лъжиш, ти лъжиш. Нарцисизма е преувеличеното его и любов на човека към себе си. Дори той да ви обича, той всъщност ви обича заради себе си. И ако ви му откажете нещо от вашата любов, тъй като той не ви обича заради самите вас, или може би в малка степен, той ви обича заради себе си, когато ви му откажете част от своята любов, той почва да вика, да крещи, да съди, да такова, да онакова. Това означава, че той просто е егоист. Значи, трудна е тази работа да се разбере в много от взаимоотношенията, защото ние по принцип всички сме нарциси. Нарцис е някой, който е самовлюбен в себе си. Но ние като християни трябва да имаме реалния шанс и възможност да изтрезнем от влюбеността към себе си и да се влюбим в Христос. Сега, след това кратко обобщение, пак повтарям. Нарцисът копира Бога. Това означава, че някои от неговите действия ще се припокриват с Божиите начин на действия, тъй като той иска да бъде Бог, но той го прави по погрешния начин. Да отвлече вас от Бога. И той да ви стане Бог. Докато при Бога, когато той прави подобен вид действие, целта е той да ви отвлече от вашата самовлюбеност, от чуждите богове и да ви привлече към себе си. Тоест, и Бога, и нарциса, и егоиста имат една и съща цел, и тя е да ви привлекат към себе си. Само че единия ви привлича към себе си, за да станете подобни на него, в святост, милост, прошка. И твърди към неправдата, святи, ревностни за доброто, докато нарциса ви привлича към себе си с цел да станете негови изтривалки, подлизурки, да му слугувате и постоянно да бъдете зависими от неговото великолепно мнение. Дали си оправдан, дали не си оправдан, той ще каже кой ще кара влака. Нашга. Има и правилен егоизъм според Библията. Защото правилният егоизъм се заключава в фразите на нашия Господ Исус Христос: да възлюбиш ближния като себе си. Ако ти не обичаш себе си, имаш крив образ за себе си, ти няма как да обичаш ближния си. Дори ще почнеш да го обичаш повече от себе си, защото ти не си достоен. Има хора, които нямат правилен егоизъм. Егоизма е това, което си ти, правилна оценка за себе си, правилно самочувствие. Дори пак е казано за мъже и жената в Библията, апостолът Павел казва: мъжете да обичат жените си както себе си. Както себе си. Ако аз не обичам себе си правилно, аз и жена си няма да обичам. И да я третирам правилно, аз ще я третирам погрешно. Христос също възлюби църквата и предаде себе си за нея. Тоест, мъжете, когато обичат жените си, те трябва да са готови да предадат себе си за нея. Кой ще рече той? Ще рече точно, че това е истинската любов. Аз да предам себе си означава да предам ресурсите си, времето си, да предам дори някой път и собственото си право, за да може тя да се чувства добре,
за да може да не се чувства огнетена и много-много други такива неща. Но това не означава до обезличаване. Това не означава да е стана роб, защото Христос не стана роб на църквата. Той може да предаде себе си за нея, но той тъй ленче остана глава на църквата. И тя не му казваше какво да прави, както в днешното време много съпруги се опитват да кажат на съпрузите какво те да правят. И църквата се опитва да казва на Исус Христос какво той ще прави. А никогаш няма да стане. Може да се пробвате колкото си искате. Бог не го одобря. Така, и в крайна сметка, кое е това действие, за което тъй говоря, го загатвам, което и Бог прави, в Стария Завет го има на много места. Същото го прави и нашия Господ Исус Христос в Новия Завет, и го правят и нарцисите, и някои от нас също го правят. Това е мълчанието. Да те накажи с мълчание. По-добре беше за мен да ми удари два шамара, отколкото да мълчи. Някой път мълчанието е по-тежко дори от физически шамари. За кого е тежко мълчанието? За тези, които постъпват неправилно. Когато Бог мълчи, нещата са много лоши. Аз ви казвам. Божието мълчание е последния шанс. Последния шанс да се осъзнаеш преди да ти дойде наказанието. Последния шанс, в който ти имаш възможност да останеш сам със себе си, наясно със себе си, да се избълваш абсолютно всичките простоти и оправдания, ридания и каквото и да е преди той да те накаже. И именно Божието мълчание е нещото, което може нас да ни доведе през всички такива емоционални бури, кризи, до покаяние. Защо Бог мълчи? Бог мълчи първо поради причина, че не искаме нещо от Него, което Той няма да ни даде. И Той вече ясно го е написал и го е казал в Словото си. Ако щеш, почти моли се, който си искаш прави, кажи цяла молитвена верига да се моли за тебе, всички най-известни пастори, бе имам една нужда пред Бога, без да я казваш кой е, и да се молят. Не, Бог не слуша молитвата на нечестивите, но Той прекланя ухото си към молитвата на праведните. Дори и праведните да вземеш, да се молят за тебе, ако молитвата ти е плъцка, Той няма да ги послуша, а тия праведни са толкова праведните. Защото има много хора и такива хитри байганевци и байганки, които аз ще кажа на то, той се моли и тогава Бог ще ме чуи. Ще заобиколим от другата страна, през посредници. Няма такова нещо. Бог не прави компромиси с себе си, нито с законите си. Ако щеш. Така, Бог мълчи, защото ние искаме или очакваме от Него, или настояваме за нещо, което Той няма да ни даде. И мълчи и чака по някакъв начин ние да се сетим, че Той вече е казал не. Обикновено Божието мълчание означава не. Или може, запитайка, ако. Може, ако. Тоест, ако ви се върнете от пътищата си, ако ви оставите престъпленията си, ако се отвърнете от фалшивите си богове, ако се отвърнете от себелюбието и много други неща, както пише в Стария Завет, тогава ще отговоря. Божието мълчание е нещо, което на един подсъзнателен, на едно подсъзнателно ниво или канал ти казва, аз спрях да говоря с тебе, защото ти се държиш зле. Ти правиш нещо, което не е. И комуникацията, която не имахме, се наруши. И тя не е от моя страна, затова аз спирам да говоря. Защото в момента ти си безумен. И не искаш да разбереш за какво става дума, затова аз ще мълча. Божието мълчание в много от случаите ви казвам, че е последната фаза преди гнева. Преди гнева, преди Бог да те предаде на осъждение, на тотално робство някъде и т.н. Когато Бог мъкне, това е фатално. Това означава, че си твърде далеч в наглостта си. Твърде далеч си в гордостта си, себелюбието и всички тия неща. Твърде много се нарушил правилата му. Твърде много духът на непокорството на света е в тебе. Твърде много. Едно време, когато Бог мълчеше, те ходеха при пророците да се допитат за отговор, няма отговор.
хората си какво правеха? Че намираха се други пророци, лъжи пророци. Отива той да води война, двамата Израилеви царя, нали царство разделено, дай ще подфащаме война срещу Египет, тя, ние, другия, дай да се допитаме до Божия пророк. Отиват, питат ги у нея, те казва Господ, отиваш и ги убиеш от бой. Те казва, няма ли тук друг пророк, бе, тия ментета тук, няма ли истински Израилев пророк? Абе, има е там един, ама той никога не пророкува добро за мен. Карай, като за тебе не пророкува, докарай го тук на мен, може да пророкува, аз може съм по-праведен от тебе. То е ясно, че ти си изгърбен и грешен. Докараха го тия и викат, какво става, да излизаме ли срещу война? Тук коалиция правим да се бим срещу тия ония. Кво казваш? И он ка, само да излизи ти и Господ ще ме приведе в ръката му. И он вика, аз ти казах, бачо, той никога не пророкува добро за мен, ва. Той е лош, ва. Не аз, че съм лош, аз съм окей, ама той е лош. Той са... От Господа нарочно ми говори глупости. Аз с Господ сме добри, ами пророка ми прави проблеми. А? И той вика, няма, зло ще има против тебе от Господа. Виждате ли? Перманентно закоравяе на някакъв цар и той като не може да намери позволение, успокоение, напъствие от истинския пророк, тя при фалшивите пророци, дето за пари е ни пием тия 3-4 работи, ще му пророкуват който си иска. Фенти флюшки ще ти свалят. И оня другия цар обаче е мъдър, разумен, той е хубаво да се прочете тази история, но аз го казвам като принцип, века начин работата ще става епек. Не е добре. И тогава може се запиташ, а защо ще ни предаде в ръцете? И той казва, защото отстъпленията, защото високите места, стоят там ашерите, дайте децата си на молохите, нататък. Изчисти всички тия работи и аз ще бъда твой бог, аз ще ти говоря, аз ще воля и ще разбиш враговете си, един ще гони 10 000. Това е положението. Точка по въпроса. Когато Бог мълчи, или когато някой млъкне, след като си правил бурни дебати и си викал, си крещял отгоре му, да знаеш, че това е последния шанс ти да се осъзнаеш. Той мълчи, за да се чуеш ти собствената простотия. За да имаш шанс да чуеш водопада от ругатни, псовни, контракриви аргументи, обвинения, жалвания и какво ли не, да се чуеш сам. Защото когато някой мълчи, всъщност той ти дава шанс да си кажеш всичко. Да оправдаеш себе си. И да видиш колко това нелепо звучи. Това се опитвам да ви кажа. Когато обаче натиса мълчи, той го прави с цел да те накаже. Той го прави с цел да те накаже, с цел да ти откаже оправданието. Защото той първото е наранил, обвинил и сега ти трябва да видиш при него той да те възстанови. Знаеш га. Искам да ви кажа, че ако това ви се е случило или продължава ви се случва, че вие трябва да се покаяте, ние трябва да се покаем от привързаността към хора, че ги правим богове и полубогове в живота си, да се покаем от това, да разберем, че те са само едни хора, както и ние сме хора, ние сме равни, да идем пред Бога и да зависим от Неговото оправдание, от Неговото правосъдие. Нищо повече от това не се опитвам да ви кажа. Това е всичко, което се опитвам да ви кажа. Винаги едно и също. Малко ще паркираме сега тук. Разбрахте ли? Когато нарцис се опитва да вземе контрол над вас, значи, че ви за дадения момент не сте угодни на Бога, а се опитвате да имате правосъдие от човек. Това не ма свърши добре, това ще свърши зле, това ще има продължение, втора, трета серия. Това винаги ще има все повече и повече изисквания и претенции към вас. Че нещо не сте направили както трябва, че то е било, но е било и т.н. нататък. Тук тази, дали ще стигне мястото, като паркира на тази Шкода? Явно да. Ако не, да я пусна малко напред. Мога малко да я пусна напред, ама вече я изравниха. Така! Май не стана работа, чая малко да пусна напред.
повече не мога да се пусна. Разбрахте ли тази работа? Разберете я, отрезнете срещу истината и не съгрешавайте против Бога. Защото Той, който прати сина си за нас да умре, ние сме с цена купени. С неговата кръв, с кръвта на сина му. Не ставайте роби на човеци, те да ви кажат какви закони да спазват, те да ви кажат откровенията и оттам. Вече ти зависиш от това, какво ти е чули от Бога. И ако Бог чрез тях ти каже, че се оправдан, се оправдан. Ако не ще даеш десятата, ти се молиш, после ще правиш, ще ходиш при тях да се допитваш и те винаги ще контролират. Това е ролята на лъжепророците. Повечето лъжепророци са огромни нарциси. Такива са били и като влязат в вярата, такива си остават. Всички ние сме нарциси, но казвам, има здрав егоизъм, има и нездрав егоизъм. Има хубава любов към себе си, има лоша любов към себе си. Така, тото и може да се продължава. Идеята е основна. Когато нарцисът мълчи, той го прави да те накаже и да ходиш още повече да му се молиш. Когато Бог мълчи, той го прави, за да изтрезнеш към правдата и да се покаеш. Да се върнеш при него, да се покаеш, за да можеш да ти прости. Нарцисът никога няма ти прости. Ти отиваш при него да ти прости, ти отиваш да се молиш, той ти казва, не, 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 ти не си достоен, той не си изпълнил, не, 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 сега, чакай, сега Господ ми казва, не, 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 не. Бижута на нарциса, иди при Господа, покая се от той, че си бил зависим от човек и ще се възстановиш. А ако нарциса заслужава наказание, Господ има грижда. Той е, който вместо въздава. Ти прости на нарциса, помоли се за него и кажи, Господи, ето, не знам кому става на този човек. Кой искаш, покажи му милост, като не, ти си знаеш, че си Господ.